Продължаваме с равносметката след вота вчера. Още по-фрагментиран парламент, избран при рекордно ниска избирателна активност. А за изненадите на вота има ли пътища към изход от политическата криза? По темата мои гости са политологът професор Александър Маринов и комуникационният експерт Нидала Алгафари. Здравейте, добре дошли. Добре, заварим. Първо, с по няколко думи, общата ви равносметка след тези избори на фона и на ниската избирателна активност и на изненадите, и после вече конкретно ще коментираме, професор Маринов. Всъщност не би трябвало да е толкова изненадващо това, което се случи, освен мащаба. Нали? Това 500 000 гласа по-малко избирателна активност, това е много. Победителите губят 140 000 гласа сравнение с миналата година. Даже ДПС има 30 000 гласа по-малко. Не говорим за БСП, които отново 70 000. Тоест мащабите са драматични. Любопитно е, че никой не го лови това нещо. До последния момент твърдяха колегите, че общо зато активността ще е като миналите избори, че няма да има големи размествания. И ви връщам към тези така упорити твърдения, че за какво са тези избори, като нищо няма да се промени. Промени се, според мен се промени много съществено. Какво се промени? Освен, че видяхме още повече липсата на желание за гласуване, разочарованието, гнева. Това означава вече унищожаване на последните останки от легитимност. Не знам дали България има демокрация, има различни мнения по въпроса, но със сигурност представителна не е. Господин Алгафари. Аз не виждам някакъв проблем в това, колко е избирателната активност, толкова са преценили, че им се гласува, толкова се отичат да гласуват. Аз имам една за себе си една теза, че тези, които не са гласували, са доволни от това, което живеят, по този начин, който живеят, и нямат нужда да променят нищо. Тези, които искаха да променят, го показаха чрез величие, че гласуваха за 50 000 души, които искат промяна, но другите не сметнаха за нужно да не отидат на море, да не отидат за гъби, да не отидат знам какво. Защо? Защото явно на тях им харесва този живот, който си го живеят. Но това не прави ли легитимността на този парламент ниска? Не прави ли легитимността на решенията му ниска? Ако 1 милион човека са го избрали. Какво значи легитимност? Толкова са. Значи трябва да си политически активен, и когато си политически активен, участваш в политическия живот. Като не си, другите решават вместо тебе. Така че аз не виждам някакъв проблем. Ако утре се стигнат на още едни избори или след това на още едни избори, много е вероятно да се гласуват 30 човека да гласуват и да имаме пак 240 народни представители. Такава ни е системата. Искаме или не искаме. А трябва ли да се промени в този ред? Не може в момента да се промени, защото се изчерпаха всякакви идеологии. Тоест идеология тук вече няма. Да твърдиш, че си ляв или че си десен, нали, е абсурд, защото първо няма как да го покажеш или да го докажеш. Всичките действат по един и същия начин, когато отидат във властта. Да покажеш, че си некорумпиран, го показваш до момента, в който си в опозиция, нямаш пръстче в кацата за спецмета, който имаш, това ставаш корумпиран. И всичко това нещо се повтаря и повтаря, тъй като хората явно виждат, разбират, че нещата са непоправими и си казват, добре, примиренчески, съгласни сме, хубаво ни, добре ни е и така. Професор Маринов, съгласни ли сте? Не. Не, защото това е вероятно някакъв хумор на ни дал. Даже бих казал леко черен хумор. Не съм убеден, че са доволни хората, които не гласуват. По-скоро изчакват, търсят нещо ново и то ще се появи рано или късно. По-скоро рано вече е назрял момент. Партията на президента ли говорите, за която той в неделя вече ясно заяви, че ще направи? Не. И въпросът не дали, а кога? Не мисля, че е заявил така ясно. Аз не бих гарантирал, че това непременно ще е партия на президент или за президент. Общо взето, обществото също, както и природата, не търпи празно пространство. Когато действащите партии са толкова изхабени, толкова отхвърлени, ще се появи нещо ново. А склонен ли е според вас президента Радев да остави президентството в името на това да се впусне в битката за Народно събрание? Не знам, не мога да ви кажа. До момента няма такива знаци. Господин Алгафари, вие какво мислите за амбициите на президента Радев? Смятам, че е достатъчно разумен и мъдър, за да разбере, че при една такава негова постъпка ще хвърли държавата в още по-голям хаос. И в момента имаме една институция, която е стабилна, това е президентската институция. Дали ни харесва или не, но тя е единствената стабилна институция, която има някакъв кредит на доверие от хората. Да го разруши и това, за да влезне в такива битки, смятам, че не е логично. Но е прав професор Александър, че вакуум не може да има. Вакуум не може да има в лявото, а то вече там вакуум е ясен. Не може да има вакуум в дясното. И то там вече е ясно, че съществува.
всичките се събират някъде около център и се лашкат според настроенията на хората. Ще дигаме всичките пенсии. Ама леви, десни, всичките дигат пенсии. Всички дигат, ще оправят здравеопазването. Не става така и този вакуум ще се появи. Дали ще е президентска партия, дали ще бъде някой нов месия, или ще бъде някой полковник или подполковник тип Кадафи, един Господ знае. Но със сигурност нещо се къкри на огънчето. Като казвате полковник или подполковник, тази партия Величие, как така успя да влезе в парламента без никой да забележи, без социолозите да забележат, без да й се дават някакви особени шансове извън местното ниво, на което тя постигна доста добър резултат на местните избори в община Ветрино? Според мен тук има две възможни обяснения. Изключвам третото, което е неприятно, че умишлено е прикривано нейното присъствие. Първо, за съжаление, не само политиката у нас е в тежка криза, покрай нея всички, които се занимават с изследвания или експертиза, също са в кюб. Хората просто вече съвсем умишлено и масово лъжат социолозите. Така че е много възможно да са декларирали други намерения или че няма да гласуват. И второ, тези феномени избояват много бързо и особено когато извадката е направена така, че не може да хване тези по-особени пластове в обществото, напълно възможно да не ги засече. Но това означава, че е карано по инерция. Социолозите преди време, като работих с една от политическите формации за едни избори, попитах. Има националистичен вод. Усещам го с косъпчета на врата ми. Къде ще отиде? Те ми казаха, има някакви от Атака, ама не мога да ги хване скалата. Я фанат един, я не. Направиха 10%. Това са социолози. Социолозите си спомням също, че предсказаха, че господин Георги Първанов за първият мандат, когато трябваше да го избираме, беше в последния момент трети. И едни много мастити социолози в 7 часа и половина, когато и кучето ми вкъщи знаеше горе-долу, че нещата не са така, твърдяха, че господин Първанов е трети. Така че на това много трудно се вярва. А защо успяха от Величие? Според мен причината е в това, че те говореха на един много опростен език. Прост език, кръчмарски език. Не го казвам с лошо. Но това са хората в кръчмите, това са хората на улиците, които говорят по този начин, очакват такъв тип говорене. И те са още не са съвсем наясно, защото се лашкат. По едно време бяха едни русофили, след това станаха едни натовци. Но общо взето в тази мешавица ще видим кой ще се възползва, защото това е по-важното. Кой ще се възползва от тази малка партия. И каква ще бъде ролята им в следващия парламент? Това може ли да бъде един златен пръст? Може ли да бъде придатък на някого? Може. Що да не може? Професор Маринов, каква смятате, че може да бъде тяхната роля на профила, който имат те? Както казват коментаторите на конни състезания, това е един тъмен кон, не ясен. Едни неща говориха преди изборите, сега веднага след изборите почнаха да правят някакви уточнения, някакви такива корекции към по-приемливо позициониране, по гледна точка най-вече на външния фактор. Нямаме проблем с външните фактори, имаме проблем с вътрешния, с корупцията. Ще видим. Обаче, така като ги гледам, нямам преки впечатления, като ги гледам, няма да бързат да се похарчат за златен пръст, както вие казвате. Между другото, това е много сериозен проблем, вие сигурно ще ни попитате. Съставането на правителство е много по-сложно, отколкото изглежда аритметически. Аритметически могат да се въртат всякакви комбинации, обаче залогът е много голям, ситуацията е сложна, управлението ще бъде много уязвимо, ще бъде подложено на атаки от различни позиции. Няма да е лесно. Кои са най-вероятните според вас конфигурации за следващото правителство? Те всичките са спрягани. Сега, изключвам, ако не се намери някаква оригинална формула. Нова. Като? Не сглобка. Надпартийно правителство, експертно, нещо така ли? Нещо този род, нещо примерно от труда, което ГЕРБ предложиха след миналите избори с професор Габровски. С техния мандат, само че нали ще получи подкрепа, защото тук въпросът е кой ще се ангажира поне за известен период, наистина добросъвестно да подкрепя това правителство в парламента, да гласува закони, да се въздържа от така спекулативна критика. Как това ще се случи в този парламент, не ми е ясно. Господин, иначе партийна коалиция възможна е, някой смята, че е написана,
ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ, обаче... Ще има големи протести, казват някои анализатори при такова управление. Не само до протестите. И какво като има протести? Ще има протести, ще повикат. Те са излизали достатъчно време. Видяхме тези, които са жълтопаветниците, като излизаха какво се случи. Ето резултатите до края ги имаме. Но може да има всякакви екзотики. От варианта, при който на правителство на малцинството на политическа партия ГЕРБ с плаващи мнозинства в подкрепа за различни неща, което е до някъде възможно, поне за някакъв период от време. Другия вариант е много тежка коалиция с много тежки договорки между 3 или 4 фактора, даже като мога да ги има в Народното събрание. И има и вариант, при който видяхме една екзотика с ротацията, може да видим тройна ротация. Може да видим и четворна ротация. Какво пречи? В края на краища в България имаме достатъчно много хора, които желаят да бъдат министър-председатели и да бъдат министри и да има ред за всеки. Така е, обаче, нали, ГЕРБ в кампанията казваха, стига толкова експерименти, да се върнем към стабилността, към правителството. Ще предложат ли при това положение според вас правителство на малцинството или петорна ротация? Хората това им дадаха толкова. Така че искат или не искат, че трябва да върват на всякакви експерименти, да търсят вариант, ако мислят държавнически. Ако не мислят държавнически, ни запратят отново на избори, най-вероятно следващият път, както го казва професор в самото начало, загубите, които ги имат, те ще се удвояват тези загуби и тогава е напълно възможно да се появи с гръм и трясък някой, който да вземе над 50% самостоятелно и да ги... Кой е този някой? Някой. Ако не знаем, се знае. Ако знаехме, нямаше сме тук. При всеки случай няма да е президентът Трада, защото смятам, че той не би допуснал държавата ни да влезе в този безумен хаос. Т.е. да си поде оставката и т.е. да ни хвърли в едни избори, след това и президентски избори. Смятам, че той е достатъчно мъдър, за да изчака да дойде друго време. Президентски избори няма да има. Има си вице-президент. Той ще си доискара мандат. Ще е много трудно според мен. Ще има много се тълкуват нещата. Разбира се, то всичко у нас е толкова. В деня след изборите видяхме вече и първа оставка. Христо Иванов, председателя на Да, България, напуска поста, казва, че няма да влезе в парламента, т.е. няма да стане депутат, няма и отново да се кандидатира. Как разчитате този негов ход, заради това, че част от избирателите им не са излезли, не са отишли до урните и считат несъдоволни от резултата, който постигат? Хубав ход е. Това по две причини. Първо, най-после някой да поеме някаква отговорност в България, защото по принцип това не се случва. И второ, навреме се измъква, така, ако мога да се израза грубичко. Смятате, че той се измъква изобщо от политиката ли? Ами или? За този етап не виждам какво добро може да му донесе. Там предстоят според мен тежки процеси в тази коалиция ППДБ. По-добре в такива случаи да се оттеглиш малко настрани. Още повече това му дава един така образ, човек, който казва, ето аз съм ръководител, поемам отговорност, да видим другите как ще постъпят, защото там в тази коалиция има и други лидери, да видим как ще постъпят. Господин Алгафари, вашия прочит за хода на Христо Иванов и какво смятате, какви могат да бъдат последствията за голямата коалиция, Продължаваме промяната демократична ще България? Ще бъдат ясен пример, че господин генерал Атанасов е логично да си поде и той оставката и той да така, да се отдръпне, да даде път на някакви други хора, които са с друг имидж, с друга енергия, с други взаимоотношения с останалите. Смятам, че при такава загуба би било логично поне да си я подадат, пък те може да не има приемат на Кирил и на Асен на оставките и да път на едни други хора, които са малко по, като че ли не така крайни, както са те двамата. Смятам, че трябва да има оставки и то не само на лидера на БСП, а на цялото на там изпълнително бюро, целият национален съвет. И те са хора, които трябва да отидат на Бузуджа по спешност и там да си посипат главите с пепел, защото да докараш БСП до този резил, който е в момента, смятам, че това е исторически и позор за лявата идея в България. Тоест, те я зачеркнаха и я забиха в дъното. Така е, но сме виждали Корнелия Нинова да си подава оставката, да я връща после. Това е вече техен проблем. Ако те преценят, че тя е най-добрия вариант в момента, не че няма качество жената, аз съм убеден, че тя ги има качество. Би могла да бъде добър лидер, но в тази конфигурация, която има на обществено-политически ни живот, не се вписва тя в това нещо. Трябва да се намери някой друг. И когато се намери някой друг, тя би могла да бъде помощник, съветник, да дава акъл, но с нейното име и с нейната дейност в момента, особено в организационната и част, смятам, че много даже е закъсняла за тази оставка, защото има ли следващи избори, се опасявам, че БСП ще се борят за бариерата от 4%.
Професор Маринов, финални думи от вас за ситуацията в БСП, която не е изненадваща. Разбира се, очаквахме всички пореден нисък резултат. Нидала Гафари го каза доста ясно. Наистина е... Разбира се, всичко на този свят има край. И други големи партии са се разпадали, империи са се разпадали. Но това е един тъжен така финал на БСП. Само за 7 години, от 2017 до 2024 година, БСП загуби 955 хиляди до 148 хиляди, направете си сметка. 800 хиляди гласа. Това е, наистина, тук трябва някакво ноу-хау да се въведе. Как е възможно само за такъв кратък период, при това след като си бил в опозиция, да съсипеш всичко това? Но вижте, така както има партии и няма партии, просто една партия ще изчезне, а пространството то няма да остане празно, както се убедени. Последно, при всичките подадени топки, които се подадаха на опозицията на БСП и те не можаха да изиграят нито една и да стигнат това дъно, означава, че има проблем в ръководството вече, а не в електората. Благодаря ви за този анализ. Нидала Алгафари и професор Александър Маринов бяха мои гости, а след минути продължаваме с поглед към чужбина и как гласуваха нашите сънародници там. Останете с нас.